ГЕРБ спечели изборите в Русенска област с резултат от 31,42%. БСП получиха 27,71 на 100, а Обединените патриоти 13,32%. ДПС е с подкрепа от 7,20 на 100 от избирателите, което я прави четвърта политическа сила. Воля е пета с 3,66 на 100. Средната избирателна активност за областта е 52,49%, като най-висока е била в община Ценово 60,54, а най-ниска във Ветово 46,31 на 100. За област Русе действителни гласове. Партия Воля 3778. Движение за права и свободи 7442 действителни гласове. БСП за България 28637. ГЕРБ 32471. Обединение ДОСТ 2486. Движение Да България 1787. Обединени патриоти 13768. Реформаторски блок 3694. ГЕРБ печелят в Русе, Бяла и Борово, а БСП в Две могили, Иваново и Ценово. ДПС пък са първа политическа сила в Сливополе и Ветово. Община Бяла, Воля 3,25%. Движение за права и свободи 4,19%. БСП за България 30,64%. ГЕРБ 38,43%, община Сливополе, ДПС 29,09%, БСП 21,77%, ГЕРБ 28,60%, община Две могили, Движение за права и свободи 18,89%, БСП за България 25,91%, ГЕРБ 17,93%. При тези резултати за партиите и коалициите е почти сигурно, че ГЕРБ ще взема 3 мандата. БСП могат да получат 2 или 3 депутатски места, а Обединените патриоти имат сигурен 1 мандат, с вероятност за втори, в зависимост от преизчисляването на гласовете. ДПС вкарват 1 народен представител в следващия парламент. Любопитно е да се отбележи, че 10-я в листата на БСП в Русе Георги Стоилов събра достатъчен брой преференции заради съвпадението с партийния номер в бюлетината, за да измести втория Добрин Данев.